една истинска звезда на световната мейкъп сцена, на гримьорската сцена. Това е Георги Сандев, който е един от най-желаните гримьори в Нью-Йорк. Очевидно сбъдната американска мечта. Работил е с много от светилата в фотографската индустрия, но за неговата кариера най-добре ще ни разкажат Ирина Цонева и оператора Илия Иванов. Срещата ни с Жоро е пред емблематичния за Нью-Йорк Рокфелер център между два негови ангажимента. Възторжена от предварителния разказ на приятели за неговите невероятни успехи на световната мейкъп сцена, веднага питам с любопитство как постигна всичко това. Откровено и със усмивка ми разказва, че когато взел решение да дойде в Нью-Йорк, нямал никаква идея какво ще му се случи. Познавал само няколко приятели и му било ясно къде ще нощува, но само през първата седмица. Имал обаче професията си и сериозна доза мечти. Исках да кача следващия баир, да покоря още една планина, да отида навън и да видя как всички, които винаги съм се възхищавал, работят. Оттам нататък всичко беше едно незабравимо преживяване. Незабравимо, но изпълнено с нормалните трудности, свързани с факта, че си чужденец и трудно те приемат в среди, в които имиджът се гради с години. Как минава пътя на Жоро от България, който идва в Нью-Йорк и не познава никого, до Жоро е един от най-известните мейкъп артисти през последните години тук, точно тук, в Нью-Йорк? Първото нещо, което се случи, беше срещнах дама с името Франсис Хатауей, която е известен гримьор. Тя е гримьор в индустрията повече от 30 години и всъщност аз бях на нейния семинар като гост-слушател. В края на семинара аз отидах при нея и просто ѝ казах, че хората като нея са причината, заради която аз съм дошъл в щатите, и много ще се радвам, ако има някога минимална възможност да работим заедно, да ѝ помогна с нещо по някакъв начин. И седмица след това нейният агент ми се обади и ме помоли да работя с нея. И оттам нататък аз продължих да работя с нея продължение на година и половина. И това беше всъщност моята вратичка в индустрията, мога да го кажа. Фактът, че започва да работи за такова голямо име, чиято дума тежи в индустрията, дава на Жоро шанса да завърже контакти и с потенциални работодатели в лицето на световните козметични гиганти. Всичко потръгна много по-лесно всъщност, само защото те знаеха, че аз работя за някой, който е толкова известен и имам тяхната подкрепа. Аз съм работил на, може би, всички големи дизайнерски шоута, за които може човек да се сети. Като започнем от Нью-Йоркска седмица на модата, минем през Лондон, Милано и Париж. Аз правих в един момент между 40 и 45 шоута всеки сезон. Мога да кажа, че съм работил може би на шоута на около, предполагам, 150-200 различни дизайнера през последните 6 години. Кои са най-известните модели, които си гримирал? Ами, наскоро работих с Наоми Кембъл. Как ти се стори? Казват, че е доста проклетичка, меко казвам. Аз мисля, че тя е един невероятен човек. Вярно е, че е трудно да се работи с нея. Но бих могъл да кажа, че аз се радвам, че съм в тази индустрия, защото голяма част от хората, които се срещам, са много колоритни. Всеки е различен, всеки е уникален. И мога да кажа, че е предизвикателство да работиш с всеки един от тях. Не бих могъл да кажа, че има някой, който е лесен или статичен или универсално добър човек, който работи. Жоро е щастлив, че е сбъднал мечтата си да бъде едно от главните действащи лица в мейкъпа на световните подиуми. Признава, че желанието да гримира точно определен модел никога не е било сред мечтите му. Винаги исках да просто лично да срещна, не толкова да работя с тях, колкото да ги видя наживо. Моделите от епохата на Синди Крофорд и Кейт Мос и Наоми Кембъл и всички останали. И мога да кажа, че почти всички съм виждал и съм бил на работната площадка с тях. Само Клаудия Шифър, между другото, не съм срещал лично. И това би било всъщност една страхотна среща, защото съм чувал страхотни неща за нея. Твоята формула за успех. Какво трябва да можеш и да правиш тук, за да успееш? Първото нещо е винаги работа, работа, работа. Никога не спирай. Тук хората буквално не спят. Конкуренцията е толкова страхотна, че даже и талант може би няма да е само достатъчен, за да пробиеш и да направиш име в индустрията, в която и да била индустрия в Нью-Йорк, бих казал. Трябва известна доза късмет. Винаги помага, ако срещнеш подходящите хора на подходящото място и това ти помогне по някакъв начин. И също
нали, неоспоримо трябва и талант. Създаде ли приятели в тези среди? Да. Това е също нещо, с което много съм щастлив, защото не бях сигурен, идвайки в един такъв голям град като Нью-Йорк, за който се говори, че всички са самотни. Дали ще мога да си създам приятели, дали ще мога да имам наистина истинско приятелство. И мога да кажа, че наистина имам няколко страхотни приятели, за които съм готов да дам всичко и знам, че те биха дали всичко за мен. Това, което иска най-много, е да бъде обичан, щастлив и богат. Но не само житейски, а и духовно. И? Еми, на път сме. Пътуваме, като всички останали. Пътуваме. Успех, Жоро! Всичко най-хубаво ти желая, наистина. Благодаря много. Българите да правят бизнес в Съединените американски щати без визи, американците да вземат пример от Европейския съюз за отношението към страната ни. Това поиска премиерът Бойко Борисов на дискусия, организирана от Американската търговска камара. Официален гост беше временно изпълняващия длъжността посланник на Съединените щати у нас, Родерик Мур. Пред представителите на американския бизнес, премиерът обясни, че у нас се полагат огромни усилия за прилагане на върховенството на закона и похвали финансовата стабилност на държавата. Ирина Цонева с подробностите. След като изслуша всички изказвания на официалния обяд по повод 20 години от създаването на Американската търговска камара, Бойко Борисов отправи пожеланието българският бизнес да може да прави бизнес в Америка без визи. По думите му в момента се говорило само за американския бизнес у нас, полагали се огромни усилия за подпомагането му и се толерирали договори, дори когато те не са много за толериране. А в същото време, когато български бизнесмен искал да отиде в САЩ, бил принуден да изчака дълга процедура. Докато нашите съседи, гърците, няма този проблем. Няма нещо, което Гърция да преосхожда България в този момент. По-лоялни партньори в НАТО, или в Европейския съюз. Или че моя колега ходи по-често в Москва. Но те имат тази привилегия, ние нямаме. И много бих искал на следващия рожден ден да се поздравиме с един такъв напредък в българо-американските отношения. Премиерът не подмина и темата енергетика, седми блок на АЕЦ Козлодуй и американската Уестингхаус. Каза, че е добра компания, за която се надява един ден наистина да дойде да строи в България. Да дойде да строи при условия, които се строи в една европейска държава. С ясен план колко струва. С ясен план кога ще си избие инвестицията. А няма да идват при мен с надписано меморандум, че за нещо, което след 10 години не се знае какво ще бъде. Когато има проблем с руски проект, реагираме незабавно, а в случай като този си мълчим, посочи още министър-председателят. По повод и на споровете за скъпия ток от американските централи у нас, Борисов заяви, че българо-американските отношения не са само бизнес, а и морал. Затова и се обърна към американската държава и бизнес с думите, че добрите партньори трябва да бъдат заедно не само когато празнуват, а и в проблемите. Ние сме признали военното крило на Хизбула за терористична организация. Спрели сме три от най-големите проекти руски. Спираме руски самолети над морето. И ако това не са ни партньорите, кои ще са? Пред американския бизнес Борисов отново похвали мерките, които държавата взима срещу контрабандата и в полза на финансовата ни стабилност. Азия бюджет 2016 посочи, че сметките се правят без дигане на данъци и при 2% дефицит. В това отношение Съединените щати могат да се получат от нашия финансов министър. Защото ако ние направим такъв дълг като вашия, въобще няма да имат нещото мероприятие.